Я тая народу 6 сата ще трябва се бавили долу на работа. Добар ден, господине. Ке може ли нещо повече да ни кажете вие за ова интернет кафе Куба? Драги и недраги гледачи, тежко ми е, значи, че сте недраги. Много сакам недраги гости, неприятни човеци, тежки работи, болни случаеве и разсипани неща. Нещо повече така да ни представите какво е внатре, каква шема има. Унатра нема никакви шеми. Добро, после болно там ще кажеш друго. Що може да кажем? Фатига рекламата. Сега, такви реклами, значи, обично има само у градове, как шо Струмица. А тая, значи, таков град, че не можеш да го видиш, ама да тера, значи, под дръво, под камък, какви градове разсипани, не постоят нигде. Друго. Добро, ке може ли да ни кажете защо сте толкова напредени и разочарани от овој град наш Оти Струмица? нема реклами. Аз без реклама не може да живеем. Айде сега да влеземе внатре да видим каква е атмосферата. Колко народ е? Оди. Айде, господине. Да се пресетаме унатре. Ева! И како ще гледате, сега стигнахме во интернет кафе Куба. Што ќе изјавите, господине, за внатре? Аз унатре може да кажем от таков компютър, обично много сакам компютъра, значи да ми бучат, а в компютър да кажем такви работи и компютър като компютър, значи компютър. Що е това компютър? Защо компютър? И компютър. Може ли да ми кажете што сега во вашиот живот на интернет? Во моят живот на интернет вика, ден вика, та има вика на интернет. Викам, не смее да ме има на интернет. Затова ще викам, аз ако влезам у интернет, значи како интернет, шо е това интернет? А што ќе изјавите за Куба, общо за интернетот? Каква е овде атмосферата, народ, женски има ли? Во интернету, значи, обично се седи и се пуше. А, да кажем, ако играеш, тогава, значи, на интернету не можеш да гледаш свики, такви работи и голи жести. Маршевски кораком! Маршевски кораком! Маршевски кораком!